Една история с този паб, която започна 2007, пак някъде ноември. И пак цветовете бяха зелено, черно, сиво. Фанелката ми, ако помните по това време, е била тази, която си нося сега. Обикновено в душата си. Това е послание преди всичко за всички любители на бристолския брегови саунд навсякъде по света. Може би по този начин е открита Куба. След като Симеон Тенев откри толкова много неща за вманичеността на новото поколение от много графитите по света. Моето предизвикателство е цялата банда, която направих най-много евала заради Гергана Симеонова. По това време вече не ме интересува каква е фамилията. Със стартирането на съкровенната, по същия начин съкровено, сакрет означава духовно. Мили мои, говорим за British English. С всякакви оттенъци. В момента съм на италиано, капита, шотландско. Леко джами, любимото ми на мен е Джами Симоне, Джами, Джамайко, Цеманто, Майко, Майка, Майка. Не седа по пейки. Е така. Понеже дат е тук, където и да се огледаме, преди всичко ми е на мене в сърцето. Норд Юрепиан да съм. Несун, нали? Така е като Несун. Не може ли да ви кажа, че седмия, по-точно осмия, там има 3 в момента болници. Осмия съм аз. Едно като мисъл. Не ме интересува кой откъде е и от каква ерия е. Въобще, на която и част на картата на света да е. От вас най-красиво рисуват бъдещите деца, родени днес в този град.
Христос, дори да не вярват вашите деца, дад Франко. Кукичката за Анкъл Тони и други мухмурлони. Анкъл Тони не знам дали е жив. Ама Анкъл Симоне Тенео е все още жив. И от сега се прекръста по неговия стил. Безплатно целия саунд. Васил Михайлов от Струмишко може да ви каже как е на Маха Араджонски. Аз съм ямбулски кътел. Инджето, дори и да е ходил на гост у Пирин, само са му пели песнички. Почело се у Чехово. Тоест, Олак Вилич. Да я видя тази вода как е. Преди години много хора бъзикаха радиото. Кое ще ми е най-мръсното стълкновение в живота? Ами нищо. Пожеланието да си изкарам парица за дипломната работа в Бристол като режисьор и бъдеш професор по социология. И толкова.